Мога максимум да не викам органите. И то само този път. Обаче, тези сандвичи ги конфискувам. Защо? Как защо? Не може така да ги пусне пред очите на всички. И учениците гледат и учителите. Безпринципно е. Защо? Гочев! Ела тук. Ела. Хайде сега, Гочев. Вземи тези конфискувани сандвичи и в контейнер. Айде. Да, господин Методиев. Грабай. След мен. В контейнер. Шефе, ама кофти бе да хвърляме храна в тая криза. Хвърляме, Гочев, хвърляме. Пред заплати сме, бе, шефе. Горе учителките, знаеш ли как ще им се зарадват? Дай малко и ние да се облажим. Стига сме го играли принципни. Не сме такива хора, Гочев. Хвърляме, казах. Ама в старото училище имах страшен директор. Комбинативен. От тук, от там винаги уреждаше нещо за учителите. Не знам. Оправете се.